Нека да се изправим и да чуем евангелското слово, което е записано в Евангелието според Лука, 21 глава, от 25 до 36 стих. И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята бедствие на народите, които ще бъдат в недоумение поради бученето на морето и вълните. Човеците ще примират от страх и от очакване на онова, което ще постигне света, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видят човешкия син идеш в облак с сила и голяма слава. А когато започне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. И им каза притча, погледнете смокинята и всички дървета, когато вече покарат, вие като видите това, сами знаете, че лятото вече е близо. Също така и вие, като видите, че става това, да знаете, че е близо Божието царство. Истина ви казвам, че това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Но внимавайте да не натежат сърцата ви от преяждане, пиянство и житейски грижи, и онзи ден да ви постигне внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по цялата земя. Да бъдете бдителни във всяко време и се молете, за да успеете да избегнете всичко, което предстои да стане и да застанете пред човешкия син. Затова бдете, защото не знаете кога ще дойде господаря на къщата, вечерта или посред нощ, или когато пеят петлите или сутринта, да не би като дойде неочаквано да ви намери заспали. А каквото казвам на вас, на всички го казвам. Бдете! Това е Божието слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа! Нека да вземем местата си. В началото на всеки адвентен период ние отправяме погледа си към бъдещето, към края на времената, защото и този текст, който чухме в днешния ден, насочва вниманието ни именно в тази посока. Но в самото начало аз ви казах, че ние не сме хора, които насочват погледа си към небето, за да безделничат, докато това, което е предречено да се случи, най-после стане. Ние не трябва да бъдем като учениците на нашия Господ Исус Христос, които на Възнесението гледаха към небето, очаквайки Христос да се върне едва ли не веднага, след като се беше възнесъл. Тогава, спомняте си, ангелите дойдоха при тях и казаха, какво правите, мъже? Този Христос, който се възнесе от нас, отново ще дойде при вас, но сега имате по-важна работа за вършене. Така че всеки път, когато ние насочваме погледа си към края, ние не го правим, за да концентрираме вниманието си и ако щете фантазията си и нездравото си любопитство към края на времената и към разписанието на събитията, които имат да се случат. Защото не на нас е дадено да знаем годините и времената. Тоест, това е нещо, което по принцип не трябва да ни занимава. Ако ние сме наистина вярващи християни, онова, което за нас е достатъчно, е казаното от нашия Господ Исус Христос. Един отец знае часа и деня. А щом той го знае и щом ние вярваме в него, трябва да бъдем абсолютно спокойни. Ако той го знае, значи всичко е наред. Ние трябва да се захванем с онова, което ни е възложено. Ако искаме наистина да живеем в светлината на бъдещето, ако искаме наистина да живеем в светлината на края на времената, ние трябва да сме хора, които тук и сега в днешния ден вършат това, което техният господар им е възложил. А не харчат времето си в анализи на пророчествата с цел да установят не само точните белези, но и времето, в което всичко това има да се осъществи. Както и друг път съм казвал, има други християнски традиции, които са тясно специализирани в тази работа. Оставам изцяло на тях да продължават в същия дух. За мен не това е най-важното. И текстът, който прочетохме днес, много ясно ни го казва. Много ясно ни го казва. Ако в своята ескатологична беседа, която е насочена не само към края на времената, но и към едни събития, които предизвикват есхатологична криза в самия Израел с падането на Йерусалим и разрушаването на храма. Ако в нея в началото Исус Христос се насочва към събитията, които непосредствено предстоят да се случат в историята на Израил, от 25 стих нататък той насочва вниманието си към това, което се отнася към целия свят. Затова и в самия текст е подчертано,
че това е нещо, което се отнася до всички. И тук той вече говори за друг вид знамение. Не просто за вълнение между народите, не само за войни и военни заплахи. Той говори за знамение или знаци в небесата. Спомнете си, че в 11 глава на същото Евангелие и в паралелните синоптични евангелски текстове, опонентите на Исус Христос искат точно това знак или знамение от небесата. Той отказваше да им даде какъвто и да е знак и най-после, в 21 глава, той заговаря за тези знаци и те са наистина небесни. Впрочем, и самите ученици също се интересуваха какъв ще бъде белега, който да предизвести разрушаването на храма. Но тук той говори за това, което ще се случи в края на времената. И говори за знамения, които са в слънцето, в луната и в звездите. Говори за силно бучене на морето, което знаете за древните, а и за израелтяните, е символ на хаоса, на една сила, която не може да бъде окрутена по никакъв начин от човека. И това е белегът, за който той говори. Небесни знамения. Така че всъщност нищо от това, за което ставаше дума в тази есхатологична беседа, до този момент вече не е знак за края на времената. Интересно е, че той говори, че всички тези знамения ще предизвикат в народите недоумение. Бедствие на народите, които ще бъдат в недоумение. Думата всъщност означава едно състояние на тревога, на оплаха, на вътрешно безпокойство и страдание, объркване и дори силна паник. Затова и нашия превод е достатъчно добър в 26 стих, когато казва, човеците ще примират от страх. Буквално на гръцки се казва, ще паднат в безсъзнание от страх или направо ще умрат от страх. Така че думата примират тук е съвсем на място. Небесните сили, казва Христос, ще се разклатят. И тук естествено ние откриваме множество препратки към пророческите старозаветни текстове, в които се говори за такива по размерите си катаклизми, които се отнасят до самите устои на всичко сътворено. Не само на земята, но и на небесата и на цялата вселена. И това е на което в крайна сметка и самия Христос се позовава в своята есхатологична беседа. Ако отворите книгата на пророк Исаия, 34 глава, 4 стих, там се казва: цялото небесно множество ще се разложи и небето ще се свие като свитък и цялото му множество ще падне, както пада лист от лоза и както пада, нали не се изненадвате кое дърво е взето като пример, лист от смокиня. Или в книгата на пророк Юил, 2 глава. Земята се тресе пред тях, небето трепери, слънцето и луната потъмняват и звездите оттеглят светлината си. По такъв начин говорят пророците за катаклизмите, които ние обикновено отнасяме към края на историята. Обаче забележете, в тези пророчески книги тези катаклизмични събития се отнасят и до изключителните кризисни моменти в историята на избрания народ. Затова ние още тук трябва да отбележим, че за пророците е свойствено да говорят по такъв начин за големите национални кризи или катастрофи, които имат да се случат. Като нещо, което не само касае земното съществуване, но което разтриса основите на цялото творение. И това ни дава основанието ние не само да смятаме тези предсказания, пророчества за пророчества, отнасящи се до конкретни исторически събития, които вече са станали, но и като пророчество, което в същото време се отнася и до края на времената. Защо ви го отбелязвам това нещо? За да разберете, че когато Христос казва това поколение няма да премине, неговите думи не трябва да бъдат разбирани в буквалния смисъл на думата. Защото това поколение премина, ние знаем това. Но онези катаклизмични събития в историята на Израил щяха да бъдат преживяни от това поколение. А тези катаклизми са обвързани, както и в пророческото слово, с онова, което в крайна сметка има да се случи в края. Затова казаното от Христос трябва да бъде разбирано в този смисъл,
по който обикновенно се говори за тези събития и в пророческите книги. Или ако разгърнете Агей 2 глава, там ще прочетете следното. Защото така казва Господ на силите, Господ Цабот. Още веднъж след малко аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. И този текст намира своя отзвук и своето обяснение в посланието към евреите 12 глава. Ето какво е то. Неговия глас ще разтърси тогава земята, а сега той даде едно обещание, като каза: още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахване на онези неща, които се клатят като направени неща, за да останат тези, които не се клатят, за да останат тези, които са постоянни или които са вечни. Христос говори за идването на човешкия син. И друг път ние сме говорили за този образ, образа на човешкия син. Когато говори за човешкия син, Христос говори за себе си. Какъв е този образ? Само Месия ли е той? Или той е образ, който е натоварен с много по-дълбоко съдържание? Къде откриваме в Стария Завет образа на човешкия син? В книгата на пророк Даниил. Интересното е там, в 7 глава, 13 стих, там се говори за един като човешки син, който идва с небесните облаци. Тази образност е запазена, естествено, в Евангелията. Но той не идва на земята, събитие, за което говори Христос, но той отива при стария по дни, отива при Бога, и какво получава от него? Владичество, слава и царство. Но образът е взет от книгата Даниил. И всичко това, за което ви говоря, тези описания на катаклизмите и на знаците, изцяло идват от старозаветната литература. И някой казва, това е връзката между Стария и Новия Завет. Няма никаква връзка между Стария и Новия Завет. Новия Завет ни говори за един различен Бог. Той няма нищо общо с този, който Стария Завет ни говори. Това са пълни глупости, естествено. Имало е в ранната църква такива християни, които са казвали, на нас Стария Завет не ни върши никаква работа, просто няма да го четем. А пък и от Новия Завет има някои текстове, които са прекалено юдеизирани, тях ще ги изхвърлим и ще оставим от тях само това, което на нас ни харесва, и Евангелието според Лука. Интересното, че един от еретиците не го е запазил, като изчистил обаче от него всички юдейски елементи, за да му изглежда добре. Но ние виждаме, че самият Христос говори точно с тази образност, която, пренете внимание, неговите съвременици са разбирали доста по-добре, отколкото ние днес с вас разбираме. Когато всичко това се случва, казва Христос, народите ще изпаднат в уплах, до такава степен ще се оплашат, че ще примрат в сърцата си. Но вие нямате причина за страх, а за радост, казва Той, защото избавлението ви е близо. Затова, когато всичко това се случи, вие се изправете, казва Той. И тази образност на изправянето е много тясно свързана с всички тези случаи в Евангелието, в които се говори за това как някой е обвързан с връзките или веригите на дявола, някой, който е сгърчен, пригърбен или парализиран, който след това се изправя благодарение на освобождаващата сила на Бога. И това е, което Христос казва тук: когато всичко това се случи, вие се изправете, издигнете главите си, застанете в присъствието на този, който има да дойде, защото вашето избавление наближи. Ако края на времената за някого е повод за страх, то за вас това трябва да бъде повод за радост. Когато дойде, не е казано занимавайте се с това предварително, но когато това се случи, вие се радвайте. И след това е изключително интересно. Исус Христос разказва притчата за смокинята и за всички останали дървета, в която се казва, когато се разлистят листата, вие знаете, че лятото е наближило. Така че когато всички тези събития се случи, вие ще знаете по същия този естествен начин, че времето на вашето изкупление наближило. Това е велико успокоение за нас, защото ни лишава от това прекомерно, или освобождава от това прекомерно взиране във всички тези текстове и опити да намерим
пак казах, достатъчно указания, за да си съставим едно смислено разписание за края на времената. Не. Христос казва, не се безпокойте за това. Когато дойде, вие ще знаете. Толкова естествено, бих казал аз вътре в сърцата си, колкото знаете по съвсем естествен начин, че когато листата се разлистят, лятото наближава. Зимата е свършила, пролетта е в пълната си сила и лятото наближава. Затова не се занимавайте с несъществени въпроси. Има кой да се занимава с тях. Вашият Отец на небесата, Той е който знае. И знаете ли, тук в Евангелието според Лука има още един интересен елемент, който никъде другаде не се съдържа. Ако в другите евангелски текстове, синоптични текстове, се казва часа и деня, никой не знае, освен Небесния Отец, дори и Сина не го знае, тук това е премълчано. За никакви часове и дни не се говори в Евангелието според Лука. Той казва, когато дойде това време, вие ще знаете. Също така, както знаете, когато погледнете към разлистващите се дървета. Затова не се безпокойте. Вие ще бъдете убедени. За никакъв час, за никакво време, за никакво разписание не става дума тук. Става дума обаче за нещо много по-важно. И това по-важно нещо е нравственото наставление, което Христос отправя към своите слушатели. Той казва, внимавайте, внимавайте да не натежат сърцата ви в прияждане, пиянство и житейски грижи. Това е друга особеност на пасажа в Евангелието според Лука. Това указание или наставление се съдържа само тук. В паралелните текстове го няма. В паралелните текстове изобщо не се говори за прияждане, пиянство. Изобщо липсва този житейски аспект в тази есхатологична беседа. Той е много характерен именно за Евангелието според Лука. Ако, казва Христос, се предадете на житейските грижи, на прияждането и на пиянството, то тогава този ден ще ви връхлети внезапно, както ще връхлети всички останали. За да не се случи това, той казва каква е рецептът. За да не се случи това, всички вие трябва да бъдете бдителни във всяко време и да се молите. Защо? За да избегнете всичко, което предстои да стане. За да можете да се изправите в присъствието на този, който дойде, а не да треперите или примирате от страх от това, което има да се случи. Нека да се върнем на грижите. На житейските грижи. Защо са толкова опасни те? Защо, ако те отнемат изцяло нашето внимание, може да се стигне до там, че да се провалим? Житейските грижи са проблем, посочен много ясно в още една притча на нашия Господ Исус Христос. Притчата за сеяч. Сеяча върви и сее своето семе. Спомните си, има едно семе, което пада между тръните, задушено от грижи, богатства и житейски удоволствия. Какъв е крайният резултат? То не дава зрял плод. То може и да покълне, може и да порасне, но няма да даде зрял плод. Така и са всички, които позволят житейските грижи, онова, което ежедневието налага и изисква от нас, да вземе връх в нашия живот и да започна да определя това. Какво правим, какви сме, какви са нашите ценности и по какъв начин изобщо живеем собствения си живот. Това предупреждение е сериозно, защото истината е, че житейските грижи много лесно завладяват нашето внимание. Ние съвсем естествено се увличаме от това, което ни се налага да вършим.
Съвсем естествено отдаваме вниманието и усилията си на това, което е непосредствено и неотложна наша задача. Обърнете внимание, Христос не казва: не изпълнявате вашите задължения към семействата си, не казва: не се трудете, напротив, не казва: оставете всичко това, някой друг ще се погрижи вместо вас. Нищо подобно. Но той казва: не позволявайте житейските грижи да задушат онова по-ценното, което вътре във вас. Да вземат връх и в крайна сметка да ви направят като всички останали. Вие сте уж вярващи хора, вие посещавате редовно богослуженията, но до такава степен вашето внимание, вашите мисли са овладяни от грижите на ежедневието или от желанието за успех, понякога и това е определящо, и то не за немалко хора, че в крайна сметка този огън на вярата, който ви тласка непрестанно напред, започва да изгаря, да угасва, и вие изтивате малко по малко, за да се окажете в онзи момент като всички останали, които когато тези знамения, които трябва да бъдат знамения за идването на нещо добро, ще предизвикват радост в вярващите хора, по-скоро ще предизвикат от вас страх и смущение. Защо? И даже бих казал, защо в някои такива хора би трябвало да предизвикат още по-голям страх и смущение. Защото в този момент те ще осъзнаят с какво са разполагали и на какво са обърнали гръб. Логиката на Евангелието е ясна: на тези, на които е дадено повече, от тях ще се иска повече. Даже на едно място се казва: на който е дадено повече, повече ще бъде бит. Точно така е казано. Ето затова ви казвам, че драмата на хората, които позволят житейските грижи да задушат вътре в сърцата им семето на вярата, даже ще изпитват, това е моя лична интерпретация, още по-голям страх и безпокойство в онзи ден. Защото ще знаят с какво са разполагали, какво са пренебрегнали, какво са пропиляли, без да проявят достатъчно грижа към него. Естествено, тук ние няма как да не си спомним и притчата за настойника от 12 глава, 45 стих. Господарят се забави. Понякога и ние несъзнателно започваме да изпадаме в едно подобно състояние. Всички говорят за скорошното идване на Господа. 2000 години вече. Все е скоро. Християните от времето на Павел в началото са били абсолютно убедени, че той ще се върне в рамките на техния земен живот. И даже първите от неговите послания като че ли потвърждават това очакване. Но се случва така, че мнозина от това поколение напускат земния живот. И тогава хората започват да се питат какво става с обещанието за неговото скорошно идване. И още нещо, а какво ще стане с тези, които преминаха вече? И няма да бъдат живи тогава, когато Господ дойде. С тях какво ще се случи? Затова Павел трябва да го отговаря и на този въпрос. Така и този настойник, а понякога и ние си казваме, вече 2000 години, неговото идване е скоро. Но все пак то не се случва. Та настойника от онази притча просто реши да не изпълнява вече своите задължения. Той трябваше да се грижи за имуществото на своя господар, да управлява мъдро и милостиво това, което му е поверено, да се грижи и за слугите, за да могат те да се грижат за имота. Вместо това той се отдаде на ядене, пиене и започна да бие и насилва слугите, които му бяха поверени. И тогава господарят дойде неочаквано. Неочаквано. За същата тази неочакваност става дума и тук. Затова Христос казва: бдете, нека вашата бдителност да не отслабва. Не се занимавайте, пак казвам, с разписание.
Но се занимавайте с това, което ви е поверено. Бъдете верни на Него всеки ден, всеки час. Бъдете постоянни в това, което ви е дадено. Това е правилният начин, по който ние можем и трябва да очакваме идването на нашия Господ. Дете, казва Той, се молете. За да бъдем бдителни, ние трябва да се молим. Молитвата е инструмент на бдителността. Защото в нея ние заставаме лице в лице с нашия Господ и в това общение, в този диалог, който ние имаме с Него, ние виждаме какви сме. Колко много са недостатъците вътре в нас, колко много още има да се постига, още колко много работа трябва да бъде извършена, за да станем такива, каквито сме призвани да бъдем. Когато ние се молим, ние заставаме пред тази реалност, но също така заставаме пред реалността на благодатта, която е в състояние да допълни онова, което е в недостатък у нас, за да може да се случи това, което Господ очаква да се случи. Нали разбирате, че това е изключително важно? Общението, диалога с източника на благодатта е начина, по който ние можем да запазим своята бдителност и вярност на призива, който сме получили. Ако искаме да останем бдителни, ние трябва да продължим да се молим. Ако искаме да посрещнем младоженеца, трябва да имаме масло в светилниците си, за да бъдем като разумните, а не като неразумните девици. Те не се бяха приготвили и те си мислиха, че кой знае кога ще стане това да дойде младоженеца. Сигурно ще намерят достатъчно време, за да си купят от търговците. Но той, както знаете, дойде посред нощ. Интересно, никой не се жени по това време. Но в притчите понякога обстоятелствата са безкрайно необичайни. Младоженецът се изсипа посред нощ. И тогава девиците нямаше откъде да купят и решиха да поискат от онези другите. Няма да може да се възползвате от чуждото масло. Дори ако тези другите пожелаят да ви дадат, това просто няма как да ви ползва. С това не казвам, че всички ние не сме свързани един с друг и нашия успех, успеха на това да останем бдителни, не е също свързано с това да останем заедно. Не, не казвам това. Но казвам, че всеки със своето си масло ще трябва да запали собствения си светилник, за да посрещне младоженец. И няма как да се възползва от светилника на другия. С това, скъпи брати и сестри, започвайки това адвентно пътуване към празника Рождество Христово, нека да молим Бог отново да подбуди в нас онова желание да се молим, да общуваме с Него все повече и повече, все по-близко и по-интимно. И ако го правим, всички ние ще усетим разликата веднага. Да, аз съм сигурен, че в началото ще бъде трудно, особено ако сме поотвикнали. Ще кажем на две, на три, да кажем една молитвичка сутрешно време, и това е повече от достатъчно. Насилвайте се. Няма как човек да се върне към добрите практики без дисциплина и усилие на волята. В християнството е също така. Понякога ние казваме, тя благодатта ще свърши онова, което е необходимо. Тя благодатта ще свърши всичко, което е необходимо. Но че ние самите трябва да се насилим, че ние самите трябва да преодолеем собствената си леност, пак с Божия помощ, това също е вярно. Царството Божие, както се казва в текста, и може да бъде разбирано, насилници го грабят. Насила се взема. Насилници го грабят, това вече напълно лишено от смисъл. Нали разбирате? Ако насилниците ще разграбят Царството Божие, тогава всички вие нямате никакъв шанс. Нищичко няма да остане за вас. Но насила се взема означава нещо друго. Че благодатта, която ни е дадена, е достатъчна, за да можем да се насилим, да направим онези полезни неща за нас,
които ще ни помогнат да устоим до край. Но всички вие знаете от собствен опит, докато не преминете през тази трудна фаза, няма да постигнете успех. И така, скъпи брати и сестри, нека с Божията помощ ние да бъдем бдителни и да се молим. Казва Христос за всяко време. Да, защото всяко време има своите си предизвикателства, своите си начини да приспи бдителността ни. Своите си начини да бъдем изкушени да приемем нещо различно или по-малко от благовестието за истина. Така е било в началото, така е било в средните векове, така е и сега. И днес някои хора се опитват да ни продадат нещо по-малко или нещо различно от Евангелието за блага вест. Затова бдителността е особено важна. Обърнете внимание, ние не трябва да мислим просто за бдителността, която е насочена единствено и само към нас самите, но бдителността към това, което се случва в църквата. Бдителността към това, което се случва в тялото Христово, бдителността към начина, по който църквата влиза в взаимоотношение със света, с каква цел? Да преобрази света или света да преобрази нея? Ето тук също е необходима голяма бдителност, защото всички ние трябва да бдим и да бъдем отговорни не само за своето собствено духовно израстване. Евангелието не ни насърчава да бъдем индивидуалисти и егоисти, а за това, което се случва с всички нас, с тялото, към което ние принадлежим. Мисля, че се досещате за какво ви говоря, не е нужно отново да се повтарям. Така че Бог да ни благослови тази наша бдителност, да бъде увенчана с победа и когато се случат всички тези неща, които ще оплашат мнозина, ние да се изправим, да вдигнем главите си и да застанем в присъствието на човешкия син, който получи от стария подни владичество и слава и господство, който, както казахме преди една седмица, е не само този, чрез когото и се поддържа и е сътворено всичко, но и този, който е цел и смисъл на всичко съществуващо. Бог да ни благослови!